Може ли да има изненади утре при гласуването на вота на недоверие? Не. Според мен, защото този вод е продиктуван за нещо свързано с сферата на отбраната, където в последните 10 години сме направили толкова много за превъоръжаването на българската армия, така че абсолютно безмислен, така че ние няма да го подкрепим. А бюджета ще го подкрепите ли? Бюджета в този му вид няма да го подкрепиме и затова съветвам финансовия министър бързо да си го преправи преди първото четене, за да не се налага да гласуваме против. Има какво да се направи, дори ето и предишния път му казах и сега го казвам, че дори и инфраструктурните проекти и общините, ние не сме говорили само за нашите общини, където имаме кметове. Ние сме говорили за всички общини. И ако има механизъм, в който да се подкрепят всички общини, защото 3 години там беше празно, наказвайки кметовете на ГЕРБ, но сега някъде имат и те кметове. За всички общини трябва да се намери механизъм да бъдат подпомогнати. И за осветлението, и за инфраструктурата, и в администрацията. Така че разговора не е дали искаме да се даде само на нашите общини, или само на ДПС, или само на тях, просто да се вкара това в бюджета по начин, по който хората, живеейки в тези региони, да са доволни. Вчера премиерът Денков обаче на тази тема. И смятате ли, че има чувал? Ще отговаря на всички въпроси, затова и моля една по една. Ще разговаряте ли с Асен Василев по темата? Ще имате ли среща на тема бюджет? Ние сме излъчили хора, които са специалисти, експерти, с които да се проведе този разговор, заедно с председателя на бюджетната комисия. И след като имаме суровия материал или краен вариант, тогава вече ще се срещнем да разговаряме. Вчера премиер Денков обаче отправи контраргумент, така да се каже. Той каза, че вие искате да се дават пари на общините, но в същото време не приемате тези мерки, които Асен Василев иска за по-голяма събираемост. Тоест, искате да давате, хем няма да има приходи. Каза, че да префразираме, че е нонсенс евентуално. Аз не искам да споря с академик Денков, защото съм само доктор-инженер. И ние сме склонни да се откажем от всичко, но тогава дефицита трябва да стане 2%, 1%, 0%. Затова и в Търново дадох двата подхода. Единия консервативния, който правехме ние, с намаляване на дефицита, една година стагнация. Това е сериозният подход, консервативният подход, правилният подход за следващите поколения. И това, което предлагате, някакъв междинен, който всъщност няма да удовлетвори никого, но ще продължи да живорка правителството. Господин Борисов, обаче не подкрепата за бюджета е равносилна на бламиране на правителството и е по-силно вот на недоверие. Какво би станало тогава? Затова им даваме срок, даваме им време. До кога? Моля? До кога? Вижте, ние подходихме много толерантно. Представете си тези предложения да бяха излезли преди изборите. Дигане на данъците, тези дефицити, тези огромни дългове, 12,7 нови. И ние за миналата година, за тази настоящата година, в началото, ако се спомняте, 3 милиарда, миналата седмица 5 милиарда, са заложени 12,7 милиарда. Аз не съм съгласен с тези дългове. Нека да взимаме само толкова дълг, колкото имаме да връщаме стар. Това е честното към внуците, към младите хора, защото тези пари не сме ги изработили. Асен Василев не ги е изработил. Той не ги е събрал. Казвате, Асен Василев при ротацията ще остане ли той, ако зависи от вас? Чакай да стигнем до ротация. Така, Момент. Колегата ви пита дали заради бюджета може да падне правителството. Не може, защото дори да не се приеме бюджет, ние години наред бяхме без бюджет последните 3 години, така че това не е нищо ново. Приемате ли аргумента да се дават пари на общините според готовността на проектите? В момента. Отделно Томислав Дончев коментира, че ситуацията, в която се намирате е гнусна. Защо продължавате да държите правителство? Защото няма алтернатива на това.
Макар че в последните седмици ние видяхме новата алтернатива на ПП, Възраждане и БСП. Явно и видно. Въпреки, че И искам тук да напомня на господин Петков, че беше петък към 5 и нещо вечерта. Той ми каза, че ако не бъде избран Терзиев, ще падне правителството. Тогава аз от Самоков призовах ГЕРБ и благодарение на тези гласове правителството остана, като се избра господин Терзиев. Той заради Петков сте подкрепили Терзиев, така ли да разбира? Моля? Заради Петков сте подкрепили Терзиев. Да, и затова ако си спомняте, аз казах, ще гласувайте за кандидата на правителството. Защото той в прав текст ми каза, че ще падне правителството, ако не вземат София. И сега какво се получава? Уж прокремълски, уж пропутински, с тези партии преговарят за мнозинство. Аз имам утре среща с европейските посланици и този въпрос ще им го поставя. Утре обаче има съвещание по сигурността при премиера. Поканени с председателите на парламентарни групи, вие ще отидете? Аз имам среща с посланиците. Тоест няма да... По всички... Те са ми по-важни да ти кажа. И ще кажа защо. Защото искам да ви върна малко назад. Когато ставаше въпрос за Газпром и договорите с газа, тогава чувахме репликите "свободата струва скъпо". Тогава прекратихме договорите и дадохме огромни пари за това. Но всички го подкрепихме, защото това категорично ни режеше от зависимостта от руски газ. Дори в момента в Чирен близо половин милиард скъп газ стои. В момента, сега, сме на загуба половин милиард. Ние го подкрепихме. Искам да питам, каква е разликата между газа и петрол? Каква е разликата? Защо тогава това, независимо от цената, го направихме? Макар че тук сега хубавото, което направи Асен Василев, че на всички хейтери, които говореха за Балкански поток, всъщност се оказа, че таксата, която се сложи, е цялата му стойност, се изплаща за 1 година. А той има живот 75 години. Сиреч Бойко е направил печатница за българския народ да печати пари, 100% собственост, която само за 1 година се изплаща в проекто бюджета е вкаран. Надявам се да ми се извините, хейтерите, и да кажете: браво, Бойко! Направил си единственото хубаво нещо за България, правено в последните 30 години, което да носи на българите доход. Кои сте за хейтери в него ли сте? Има ли хейтери според вас? Те си се знаят. Така. Нека да продължа. Ако имате работа, си я вършете. Аз съм дошъл заради вас. Връщам се пак на Лукойл и дерогацията. Вчера стана нещо, което очерта новата коалиция. ЕПДБ, Възраждане и БСП. Които изведнъж си късат ризите, че чак до март трябва да стои дерогацията. При положение, че, вижте факти, от страните, които имат дерогация, те имат максимум производство на 60% руски петрол, България 94%. 45 милиона. В другите, в 10 държави, е по-евтино горивото, въпреки дерогацията в България. И трето, от 37% дерогация остават за българския пазар. Другите излизат извън България. В каква дестинация се надяваме службите да могат да отговорят утре на тази среща? А и вие да можете да разберете. С една дума, някой има голяма облага от това. Свободата, не намеквам нищо, говоря с факти. И аз не мога да разбера. Окей, за 3 дена не може, както Делян Добрев предлага. А защо да не е до 31 декември? Имаше обратно твърдение, че видите ли, идвала зима. Защо не го направихме лятото, бе? Защо не го направихме юли, август, септември? Беше топло. Защо тогава не направихме дерогация? Така. Между БСП, ПП и Възраждане.
Това го видях. Ще се види ли това и в Столичен общински съвет според вас? Ако се види и в Столичен общински съвет, ако се види и утре, когато гласуваме дерогацията, тогава вече си има нова сглобка от прокремълски, проруски, еди какви си партии. Да се върнем на темата, господин Борисов. Така, нека да отговори на вас. Само да ви попитам. Вие сте човек с опит. През вас са минали над 10 бюджета. В последното ви правителство имахте специална комисия, която се занимаваше с контрабанда на горива. Беше оглавявана от Емил Димитров, ревизор, ако сте забравили. Затова и попитах, намеквате, вие казахте, че говорите с факти. Само, че всичките тези предложения, които прави Асен Василев, те са изпробвани във времето и са доказани, че са неработещи. Означава ли това, че има опасност да влезем в дългова криза? Тя е факт вече. От тук насетне, за което и ние имаме вина. В тези 3 години се направиха всички глупости възможни в тази държава. И тя затова е на този хал. Всички глупости се направиха. В момента всичко олевяло, всичко предлага максимума и в същото време никаква събираемост. Или много ниска събираемост. Никакви инвестиции. Нищо, което да ни даде основание да кажем до година ще сме по-добре. Нищо. И затова ние предложихме по-консервативен бюджет. Но това не е работа на парламента. Това е работа на финансовия министър. Това за нормата за бюджета. Смятате ли за смислено парите за общините да се дават на база готовност на проекти, а не на своеобразно разпределение, така като празен чек и вече каквото може да се разпределя? Те естествено се дават за проекти. Ами защото имаше такова разминаване в говоренето с На кой? Или поне Продължаваме промяната го бяха разбрали, че искате да се даде. Те най-добре разбират Лукойл в момента. Те нямат тайни в разбирането с Лукойл, така че аз много ясно казах. За всички общини, при положение, че чертата в бюджета излиза. И е реалистичен бюджета. Иначе 3 години нямаше нищо за общините, може изкарат и още една по същата логика. Но трябва да имаме